най-тежките моменти, дами и господа. Не ви чувам за коцето, Патрико! Леле, ако знаете само какво следва. Алиша Крут! What the fuck? Стефан Цанков Арчи! Явор Алексов! Александър Язов в матрицата! А защо нямам широк лъган? Олен Василев! Браво! Дами и господа, Сиси, която няма спасение от нея! Всички тези герои, дами и господа, които направиха едно невероятно индивидуално представяне на това шоу. От Сиси от Дърбана няма. Даже и гледайте къде е седнала отзад. Голди, добър ден, добре дошла. Вики, здравей. Калин Стоянов! Не ви чувам се, Калин Стоянов! Знаете ли сега какво ги очаква? Не знаете, ама аз знам. Първо да аплодираме най-големите дрифтери на България! Калин Стоянов! Константин Патрико! Алиша Крут! Стефан Цанков Арчи! Явор Алексов! Иво Алексов! Александър Язов в матрицата! Олен Василев! Сиси! Ива Русинова! И точно в този момент, дами и господа, нека да аплодираме организатора на това шоуто! Някой ще ми купува телефончета! Как ще ми купува? А телефонни апарати раздавате ли? Някакви готни пистолети, някакви неща, какво ли ще излезе от това БМВ? Какво ще излезе от тази кола? Дори и аз не знам. Може би нещо крайно привлекателно. Може би точно в този момент ще дадем старта на нежната грижа, дами и господа, за автомобила. Готови ли сме за Антикар Шоу?